Аз съм Георги БГ и това е седми епизод на моето оцелява, не? Аз съм и така, това съм аз Злати и спрях да снимам, защото си взех друг телефон, но пак ще почна да снимам много ясно, да знаете. Аре, ти си снимай си клип. Снимам си, бе. Само ми кажи кой бил си на Майнкрафт. На Майнкрафт. Също така. Бил 3. 3. Я знам. Я съм про. Я про. За какво са помисли? Да, за те про. Ама аз свалям това дойте. И кратер! Аз се свалям това тъпо дойте, то ми показва друго ми показва. То ти показва, ама друго ти показва. Много умно. Нали бе, хора? А дойте ми показва бил 5. Това не е бил 5. Пана! Не искам бил 5. Не. Мале, какви си тя пещера, бе? Тя от всекъде лава не мога мина. Махни си това, къде ти снима. Що? Да. Гледай откъде скочи и нищо нема. Аз ще сложа с крак. Сейф с крак. Това ми е новата клавиатура. На скрак. Я? Няма да ти покажа. Зад. Сам ли си? Аре, бе. Така, че се обичам. Няма една свестена пещера, сега ще знам. Млъкни, бе. Що си правя къщата? Не в Google Play, там се плаща. И може и да е бил 5. Гледай го, бе. Я го бе, най-добра хрум. И Гого идва! Идва Георги Петраков. Докато аз съм зад Борисов 10. Сега ще се направя YouTube канал. След малко, не веднага. И ето го Георги Петраков. Ето това е Георги Петраков и той също снима, да знаете. С колелото с 200 кръста. Нищо. Какво ще правиш? Не, батерия. Я снимам. Сега ще ми се заради и после. Днеска ще да допълзвам, колко искате. Ще има тази петък 13. Диаманти, хора, ето. Мамо. Ако искате да видите, чекай, чекай, че... Не знам, бе. Не го знаеш и да. Да, аз Сега по епизод е, вчера те гледах, абонирам се. Това е седми. И аз се абонирам. 27 епизод! Да. 20... Сериозно ли 27 епизод? Да, не, седми, бе. Ще 27. Той япа. Седми казах. Аз търся с Майнкрафт. Чакай да ходя да си взема камък. Оти няма как да мина да си взема диамантите. Сазор, мале, та пещера. От вчера търся диаманти. Аз стига откъде Чакай, вземам камък. Майнкрафт. Той да. Там е бил от 5. Ама ти трябва много ли искаш? Бил 3 искам. Гошо, трябва да си преинсталираш Майнкрафт. Как? Аз после от дойде слагаш бил от 5. Окей. Няма да си стрелят николко сървъра. Сървърите се седат. Вчера ли ти гледах епизод, много лошо качество. Звукът. На мен ли? Вчера снимах клип, но екранът ми го даваше много малък. Дава ти го, ама като го качеш, хората ще го гледат голям екран. Не така, аз си го гледах. Ама от друг И телефон. от галерията. Няма нищо, дали пак се вижда. Нали? Ако ти е фоничен стрик, като моята и е фишен стрик, ще ти разбива диамантите. Не ще играме ли в него? В кой? На Гари. Скоро време може да има Гошо гост. Май верно. Вече не се казвам Водохекс, защото разбрах, че вече има такъв. Ето Той е Готчика 47. Гледайте Готчика 47. И това 2 диамант. Не е възможно. Купай. Ето ги, бе. Нема се плаши. Ама мое... И сега ще видите как той ще направи първо меч. Нема. Изгоряха. Изгоря експито. Изгоря, ама едно диамантче. Експито изгоря, бе. Няма, бе. Няма. Чакай да клекне. Опа. Мана, то съм
Салона фейс. Аз нещо ли ще ми заради та? Аз ходя пише да ми излезе. Ама моля ли по-сколи така? Мое. Мога бе, знаеш колко аз става преди съм я играл много. Кажеш ли? Не, аз имам. Покажи ми. И 4 даймонд. Ма и сега ще си направи кирка. Айде. Ама аз Абе имам. не, диамантена, бе. Айде, Между не. другото, аз се прибирам от Даскал. Видях. И днеска е петък, 13. 100 пъти. 11, 13, петък, 13. Айде, свали го това, бе. Сега ще видим тази. Уч. Сестрата ми. Клипът е 5 минути. А? Клипът. Знам. Ей, ти колко снимаш? 7 аз. Снима. Ти, Ти бе. тук мога да снима колко иска. Знам. Ама не мога да ги кача. Мое. Ай, торчата Има ми парата. свърсиха. И това, с пачвано е. Пачвано е. Това откача. Веро. Има, събрал си 15 000 и сега си купува едно Lamborghini. Навен си бараката. Сега се лъгна. 15 000. О, сега ще ме учи как да кара. Кой той? А, не. М. Маче па беше по... Ах, ти лавичка. Лъджин. Лъджин. А, Ив! Ая го вия. Иди го би. Айде. Веро. Ай, говори, бе, ти само мълчиш. Абе, как говоря, бе? Абе, много говориш. А, тук са ми 2. И 20. 2 са имаш торчета. Сега си ми кажа, прибирай се. Я ще кажа, аз ядох. Ще я садна. Моля, от одевен. Видяхме, аз свалих на Майнкрафт. Коя? 10-та версия имаше само една брадва и една мотика. Имам 6 коли.